Здравейте, приятели! Здравейте! Ето ни и нас! Пак сме заедно с вас! Така, искам да честя първо на всички честит 1 март! Честита баба Марта на всички! И така, днеска, както знаете, мечетата имат участие. Днеска ще ходим в Манхайм на рожден ден да зарадваме много сладки дечица. Така че елате и вие заедно с нас. След малко да се приготвим заедно. Искате ли? Айде! И така, приятели, ние се приготвихме и сега се качваме в колата и потегляме към Дицанбах, за да отправим и вземем мечетата. Така че ще се видим в Дицанбах. Yok ki senden başka dünyam görmez gözüm ay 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 ya seninle ya da sen. И ето вече сме готови и тръгваме официално към... Манхайм! Айде, елате и вие да се забавлявате с нас. Let's go! Let's go! Айде, екипа се качи в колата. Време е и ние да се качим, че малко така закъсняваме. Нека този път ние да закъснеем. Един път и ние да закъсняваме. Да не чака. Все пак сме важни, нали? Точно така. Айде, let's go! Мечетата на Франкфурт! Нали ние всеки път? Yok ki senden başka dünyam görmez gözüm ay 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 ya seninle ya da senle yok ihtimal ay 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 ay. Seve seve gelebilirim üstesinden. Sana olan hasretim gözyaşımda. Anne bunu atlatabilirdi kalbim. Denedim ama dönemem en başına. Ne sabahım ne gecem olmadı. Düştüm derdine Allah'ım çok derman. Neden anlamadın, neden anlamadın? Sardı yalnızlık başladı korkularım. Sana bir ben lazım, Bana da sen lazım. hayatımın merkezi oldun cancağızım. Bu sana son çarem. Hem kışım hem yazım. Bulunmaz bir eşin sen varsan tamamım. Yok ki senden başka dünyam görmez gözüm ay ay ay. Ya seninle ya da senle yok ihtimal ay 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 ay. Seve seve gelebilirim üstesinden. Sana olan hasretim gözyaşımda. Anne bunu atlatabilirdi kalbim. Denedim ama dönemem en başına. Yok ki senden başka dünyam görmez gözüm ay ay ay. Ya seninle ya da senle yok ihtimal ay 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 ay. И пристигнахме, вече сме в Манхайм. Welcome to Манхайм. Да. И да се вземем нещата. Няма крамки. И е студено. Се вече. Не дей, не дей, Се вече. не дей, не дей. Спи ми се много хора, изморена съм с нощи. Бяхме на празненство, прибрахме се в 4 сутринта, легнахме в 5, ставахме в 9. Наистина е така. Мамка, Така че сме си изморени, но въпреки очите всичко ми те търсят. отиваме да заболяваме и другите. Ева да Очите търсят, ушите слушат и краката не искат да варят. И така, ще малко влизаме вътре и очаквайте частите, които ще ги включа към YouTube. И розовото мече се приготвя зад колисите. Видеото все още няма. Мечетата на Франкфурт. Азър? Пармак. Благодарим, че ни изгледахте, че бяхте заедно с нас.
И да не забравяйте да се абонирате за нашия канал, да харесате видеото и най-важното да се обадите на мечетата на Франкфурт на телефонния ни номер 0157 75 15 3336. Чакаме вашето обаждания. Нека да направим едно незабравимо и яко парти заедно. Let's go! Чао, чао! Чао, чао!